Cinema Vision представя серийния анимационен филм Спайдермен. Морбиус. Състезавам се за живота си, състезавам се срещу себе си, но сега има човек, който може да спре мутацията, която ме разяжда. Работи върху лекарството, казва, че вероятно го открила. Възможно е това да е някакъв отбор по среднощно ски парзаляне. Давай! Не смятам така. Внимавай! Хайде, пусни ме! Купонът свърши, загубеняци. Сякаш ме масажира Волверин. Но отвътре. Защо спря? Виж това. Спайдърмен не изглежда добре. Ей, ако го очистим, ще станем герои. Какво има? Зле ли ти е? Май ти трябва инжекция. Не мога да повярвам след всички суперпрестъпници, които съм срещал, да бъда победен от група хулигани.